Днешното литургийно свето Евангелие, брата и сестри, мислено ни пренася в Капернаум, на северо-западния край на Генесаретското езеро, главен град на Галилея по времето на Исуса Христа. Тук той често получавал и извършвал много чудеса. За едно от тези чудеса ни разказва в своето Евангелие светия евангелист Матей. Истина ви казвам, нито в Израиля намерих толкова голяма вяра и още иди си. И както си повярвал, нека ти бъде, и в същия час слугата му оздравя. Чуден човек трябва да е бил този стотник. Той моли не за себе си, за своите близки, а за своя слуга. Отначало се е обърнал към юдейските старей да ходатайствуват пред Господа Исуса Христа, и те, като отишли при Спасителя, молили го усърдно и казвали: той заслужава да му сториш това, защото обича народа ни и синагогата той ни построи. Има два типа хора. Единият, на които представител е именно римския стотник. Другият тип са представителите на юдеите. Стотникът е чужденец, при това езичник, но как искрено и твърдо вярвал той в божествената сила на Исуса Христа, в чудодейната сила на Неговото живоносно Слово. Той вярвал така, както ни вярвали най-добрите от тогавашните юдеи. Обичал слугата си така, както обичал своите близки, домашните си, а по свидетелството на самите юдейски старей, той обичал и еврейския народ, при това чужд и подвластен на римляните, поради тази причина и омразен. Но дори и нещо повече, той им построил и синагогата, от което е явно, че почитал вярата им в единия Бог. И какво смирение проявил той, чуваме го да казва: Господи, аз не съм достоен да влезеш под покрива ми. Юдеите пък се гордеели, че били потомци на Авраама, Исака, Якова, че само те от всички народи в древността били запазили вярата в истинския Бог, че спазвали цялата старозаветна обредност, завещана им от прадедите и предписана в Моисеевия закон. Те считали себе си за синове, наследници на Царството Божие. Свети Йоан Кръстител, изобличавайки тяхната лъжлива и празна надежда, им казал: не мислете да казвате в себе си: наш баща е Авраам, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне синове на Авраама. И сам Спасителят при всеки повод ги вразумявал, че само произходът по плът от Авраам, без вярата и благочестието на Авраам, не може да ги спаси, че истински синове на Авраам са тези, които вършат неговите дела, украсявайки се с неговите добродетели, които се воодушевляват и от духа на неговата вяра и надеждата му, на послушанието му към Бога и предаността му на светата воля Божия, която имал Авраам. И че напротив, за тяхното нечестие и беззаконие ще се отнеме от тях Царството Божие и ще се даде на народ, който принася плодовете му. Че мнозина ще дойдат от изток и запад и ще насядат на трапеза с Авраама, Исака и Якова в Царството Небесно. А синовете на Царството ще бъдат изхвърлени във външната тъмнина. Какво значи това? Ако се обърне внимание на този текст, че тези, които се считат богоизбранни, беха отхвърлени от първородството си и то до сега, макар че в тия времена се опитват някои да ги приобщат по някакъв начин. То знаем, чуваме, най-главно Римската църква се опита да направи това нещо. Но ето, Словото Божие е ясно, че те са отхвърлени чада, понеже не повярват и не приеха Христа. И това приобщаване, за което чуваме и слушаме, то е неестествено, изкуствено, напразно. Защото не можеш да не приемеш Христос за Спасител и да чакаш Месия, който ще дойде
Той първо ще да дойде според тяхното вярване, според техните представи. Той вече е дошъл, извършил делото на изкуплението, те не са го приели, противят се на Словото Божие, на вярата в Христа Исуса, Спасителя и Избавителя, и кого ще приемат? Наверно, лъже Христа, антихриста ще приемат, наверно. Затова и Словото Божие е ясно. А това приобщаване, което се извършва, което се прави, това е пряко волята Божия и пряко казаното в несъответствие с казаното в Свещеното Писание. Да. За това ще се даде казва на народ, който при нас е обрен от плодовете му. Светия апостол Яков пише: човек се оправдава с дела, а не само с вяра. Защото както тялото без дух е мъртво, така и вярата без дела е мъртва. Истинската спасяващата вяра се състои не само в устното изповядване, а в живото убеждение, което обхваща и направлява към Бога всички сили на човешкия дух, т.е. целият човек с неговата и душа, и тяло усърдно изповядва в своя живот цялата му същност, цялото същество на човека. Когато приеме вярата, то е отдадено на Бога. Всичко, което върши, което мисли, към което се стреми, е да угоди на Бога, да послужи със своята вяра, надежда и любов на ближните, на човека около себе си и така да изпълни закона Христов. Нека всеки от нас се потруди така, че неговата вяра да не прилича на юдейската вяра, но да прилича на вярата на Капернаумския стотник. Амин.